Хищници са горе в парламента. Това са хищници. Тя е една жена там, дето им клаха животните. Вика, големите вълци ни изядоха нас. Големите вълци. Вика, права. Ами как ти можеш да заколиш 7000 добитъка? Той много добре го обясни, много кратко и много добре. Да. Без да има признаци на чума. Виж, вземи проби, една проба взета и то от няколко животни и без да са излязли резултатите от пробата, те колят. Заклаха стадото. За кого заклаха? Това е в интерес на... Защото няма кой да го варди това стадо. Няма кучета, няма такова. Дават ги в Сърбия. Една баба ето към Косово или къде нагоре, дават ги, пасе 30-40 кози овци. И подпрана ето къде едно, викам тая тяга, обаче колко приближава камерата то, гледам, вика, тя е подпрана на мални хера. 1,80 цев. И той вика, за кой ти е тази пушка, кой ти е, Киреми е даде, вика, за кой ти е, да се вардим, вика, от вуци. Да се вардила от вуци. Тя вика, празна, ти нямаш патрони. Що мислиш, вика, че нямам? Бръкна под полята, дигна полята, бръкна в джубата, изкара 3 пачки по 5 патрона, 15 патрона, има и такива бабачи за мални хера. Ам ти, вика, може да водиш 2 часа отбранителен бой, вика, ама никой не може да дойде до това стадо. 2 часа полиция и жандармерия да атакуват и вардиш отбранителен бой да водиш. Емоти. Тая пушка пере от 1600 метра, точна стрелба. На жандармерията пиштоха е една вьетнамска пушка, е толкова. Докъде ки гръмни? Гръмни 15 метра силует, но патрона му пада. Калашника 80 метра. Тая пере от 1600 метра, точна стрелба. Малниерт. Стига да е добре обучен стрелец и да му да пере. Ти като събориш 4-5, те ги са дръпнат с газа назад. Закарай сурите на 2 км нагоре. Паркли да дойдат. Сабор 2-3. Те и докато дойдат, сурите кири в гръцко. Ама тук няма ни оръжие, ни кучета, ни коета, защити, ни коета. Казали ки колим ги и това е. Ма тя ревели пред саята. Ти си реви, с колко я вардиш? Имаш с ко? Те нямат ластика. Описава всичко до въздушна пушка и до пистолет въздушен. Никой да няма. Ловните пушки да били заключени. Доел сезона. Това да бил заключен. И с колко се отварниш? Баба с един въздушен пистолет. Ходила да пазарува с пистолета, защото на касата лъжали със средството. Въздушен пистолет. Ма баба, някъде 88 години в някакво село. Добра идея. Жената въоръжена ходи на пазар. Такива е. Така и дойдаха годините. Всяко е тръгнал. Тръгнал е ние таката сми. Аз съм Нил Динков Валев и си. Чакай, къв си бе? Ама аз съм власт. Каква власт се слиза и там от то диреква? Ма ти режа тока. Ма и къде я билетите ми са платени, я да дам талоните, тока ми е платен. За кой ще ме региш? След ми платам 30 лева за вързване. Ама тук на 2 къщи сега, едната, вадим един лист, написан бил, компютърна разпечатка и ударени чезги и сени зелени линии. И имало 18,60 и казали и да режал и той замака ки режи моя рекордоман. Арно, че бях вкъщи. Сега става. Преди 2-3 години. Не бях на работа, бях вкъщи. Съм време за зимата. Тръсят откъде да изкъртят пари. Ластиката на хладилника и много лият лагерите от нютята 9 мм. Една пере от главата му и свърка една такава лепка чумен. Та се смъкта на стълбица. Слиза от там. Ама ти си откачан. Ама слиза и втория изстрелки отзад врата ти е тук. Малкият мозък и кипаниш като сълъжик. И край, никита видят, никита найдат веки. Не ти ки видиш някой, не някой тебе ки види. Ма така му говориш. Да, слиза тази стълба. Слиза. Ко правиш, че? Наки реже. Ама чакай, пита се най-напред. Слага се предупредителна бележка. Видял ли сте, чул ли се как се прави дошъл, качил съм. Река, слагате ни кутии там, сега интернет самотая, таки вързва, то нещо правят с този мърден. Харам, че изяната видя. Силе, тук имало сметка неплатена. Да, има къде е джама, залепеш и предупредително
така лепенка, колко дължи, кола, като се дойде, да дойде, може да е заборила, може всичко. Моите ига къде са платени. Ма кога ме ударил в главата? И аз знам къде стрелям, викам, да, искам да те удара в главата, ти ги паднеш като врабче от този директ там, от тази стълба. Ти още ли Ти как мислиш, че не стрелям. практикуваш ли? Не стрелям, той си е вътре. Ръката Няма мърдане. Не. От ракията. Викам, слиза там, викам, взимай си мердементи, качавай се на чупа и си търгети, енерго, евен, дживен и чезвай от тук. Тук на този директ нямаш работа ти да се качуваш. Ама ти къв си? Такъв съм бе и зеките очка и ки ти кажа къв съм много бържо бе. Ки ти минат нил динкови, цъл динкови, табели, ойл, джил и зеките, и нямата покрия, макай се от тук бе. Взимай стъбелта и стълбите докато са цял викам. Взимай стълбите и ще... дай ми са бележките, кура. Платено ли е? За то, да. Къв кур търсиш тогава да ме реиш? Дошъл ли? Питал ли си? Да, трябва да те предупредите. Да. Качал съм на дерека и гледам го, посяга ки реже, ки рекордомана към нас. Слизай! Ама, бате, така, няма как колата и да няма, докато сброя до 10 да се загубил от погледа ми. Оти, той изстрел е фатален. То самодеец някакъв. Самодеец, ама много бързо му дойде самодейността. Като ме види сетни из градско, застава така. Мирно вика, здрасти, ма той табай, къде има, здрасти, отима чега. Ки идеш лабут. Здрасти, сега, Викам, няма да доходаш. Записано, мене ки тръсиш тогава. Къде се качаваш там? Къде мене карта, не е калт мен лица, кой тръл ни жълтите сме, ойл, джил и аз съм. Чакай, къв си чива. Ти вчера са опъл трапъти 2020 година, тръгнал, да, къл на 60 набор ти. Знаеш, викам колко така има гаранца, като тебе съм прохвърлял я. И сток, и с енерго, и с вейка, и с за всички викам съм витурнал ред. Ще падат като есенни листа от стълбовете. Ще се чудиш, викам, на къде да хванеш се на от тя стълби. Взимай си мердене, айде. Ще ги намират под стълбовете. Оттам ще ги събират. Ама ако бях ме ударал, вика, в главата. Ако бях те ударал в главата, викам. Енергото ще търси хора. Ако бях те издънкал, вика, ако бях искал, викам, да те издънка в главата, веднага 2 чувала, ластичното въже на Украйната и края към най-бълкото грина Матония Герен надолу ката изтраса, единствено пръчки и до съвален чакайте ката издат. Чакайте ката издат, викам, кита опоскат не чувал. Само ще пише ЕВН. Ки найдат тъсмити ЕВН и това е. Не, дама, ти се вика откачан. Докато съм откачан, нека ти кажа колко те закача, викам. Хората навсякъде питат, кой си, татко ти кой е, чий син си, кое момче си, така че тогава. Дошъл нашия човек и посяга веки с клещи и ки ма режи. Чакай, ме пита ли ти кой е, откъде ака магаранцето? Не.